за опазване. Някои си мислят, че могат да правят каквото си искат и Бог ги пази. Могат да говорят срещу брати и сестри, Бог ги пази. Могат да говорят срещу пастири, Бог ги пази. Могат да говорят срещу държави, правителства или какво или не и така нататък и Бог ще ги пази. Ние сме призвани да се молим. Ако нещо не е както трябва, ще се молим. Ако е нещо както трябва, ще благодарим. Не копирайте хора, които са плътски. Много често хората се хващат на капаните на плътските човеци. Има хора, които обичат да критикуват, обичат да плюят, обичат да обиждат, обичат да говорят злостно. И има една група, която е във Фейсбук. Това е Бени Хин в България. Искам да ви предупредя, братя, когато се тровите с отровата, която е там, тя полепва по вас. Вие се трансформирате според образа и подобието на тези хора. Най-обикновени хора влизат в групи и почват да четат и оставят тези думи и да почват да ги трансформират и да ги променят. Но искам да ви кажа, че какъвто е духа на тези хора, с които се събираш, много скоро ти ще заприличаш на тях. И казва Божият Слово, че там няма плода на духа, защото когато четем писанията им и когато четем и анализираме какво и как пишат, това не е от Божия дух. Те не го правят с загриженост за някой. Знаете ли какво значи загриженост за някой? Да отидеш лично и да поговориш с брата. Един от тях дали го е направил? Един от тях. За тези, срещу които плюят. Ако не са го направили, не са от Бога. Защото са клеветници и лъжци. Защото мразят и не обичат. Ако обичаш, ще отидеш да се срещнеш с човек. И ще отидеш да му го кажеш с любов, защото си загрижен за него и го обичаш и не искаш той да пропада. Не да го обиждаш, да използваш епитети и да използваш абсолютна нехристиянска риторика. Това нещо не трябва да се търпи. Християни, излезте от всички форуми и от всички места, където се говори с езика на Сатана. Омразата не е от Бога. Бог винаги е говорил в защита на своите си. Той е защитавал своите си. Между две мнения беше преди време за ваксините, против ваксините. Сега за войната, против войната. Кой иска война? Кой иска война?